Здравейте, драги атомианци и бъдещи атомианци! Бих искала да направя едно много кратко ревю на два продукта, които много ме впечатлиха от линията Atomy Absolute, но това е подлиния Spot and Out. Есенция във вид на ампула и крем. Използвах ги всеки ден, сутрин и вечер, между началото на октомври и почти към края на декември. Така, това е комплект, който е предназначен за борба с пигментацията, изравняване на тена на лицето и така нататък. Но той също така много добре действа едновременно с борба с пигментацията, действа и много добре по отношение на възстановяване на кожата. Той я подхранва идеално, възстановява еластичността, бори се с различни по дълбочина бръчки. Да, има мимически, има при някои хора вече много повече, но имайте предвид, това е един прекрасен подхранващ комплект за кожата, който при всички случаи ще ви покаже едно невероятно действие. Както вече казах, кожата е подхранена, тена е почти изравнен. Най-хубавото нещо е, че този прекрасен продукт е съчетание с един невероятен аромат, който не просто подчертава високия клас на този вид продукти, но ви дава едно неповторимо спа усещане. Спа усещане, което можете да получите, когато посещавате салон, козметичен салон, в който има невероятна козметика. Вие просто можете да разберете тогава какво е това, да имаш възможността да купиш професионални продукти на цена на производител, които идеално просто работят и по никакъв начин не отстъпват по качество на Estée Lauder, Lancome и така нататък. Не забравяйте, че продуктите на Atomy, те са произведени в същия завод Колмар, където са произведени страшно много, именно тези марки, които аз споменах, и други марки. Страшно известни марки. Също така, като Миша, като всичко, за което се сетите, което ние знаем. Така, препоръчвам ли аз този комплект? Препоръчвам поне да го опитате. Поне да го опитате. Започнете оттам. А съзнам след това, че вие ще поискате да използвате и Atomy Absolute цялата серия. И дори да направите така, вие ще направите най-добрият избор. Така че бъдете здрави, красиви и направете своят разумен избор с Atomy.